Може само да си прочетеш. Да си прочетеш две изречения. Да се подготвиш. Прехвърляме се към Русе и ще покажем нашите скъпи гости, приятели от Амигос, с ръководители Иво и Силви. Дидо, така яко ли изглеждаме? Благодаря, това беше разкошна изненада. Продължавам с обявяването на следващия номер. Те е страшен. Много кефиш. Теди, ще го взема за малко. И костюмче ще се сложа с такова, без точки, ами с камъчки. Така, продължавам с обявяването на следващото изпълнение. Това са Салса Клуб Амигос. Те организираха един много хубав фестивал в Русе, на който ние успяхме да отидем. И много се радваме, че бяхме част от този фестивал. Край. Сега друга полза ли? Това беше ръдко. А сега Теди ще излезе да вдигне Цецо. Аплодисменти за Теди. И Цецо, естествено. Давай, Цецо, виж какъв си еластичен. Разкошна акробатика! Браво! Благодаря ти, Теди. Много яко тренираш явно, щом успя да дигнеш Цецо. Та най-накрая нека да ги обявим. Те идват от Русе и с Салса Клуб Амигос, ръководители Силви и Иво. Благодарим и на Иво за голямата подкрепа за този фестивал. И посрещнете ги с бурни аплодисменти, защото прекрасен танц ще направят пред вас. Живоделни, много енергични, с много усмивки и сърца танцуват тези младежи.